Просторен тристаен апартамент в предпочитания квартал Кръстова вада, на прекрасна локация. Жилището е разположено на 5 етаж от 6-етажна сграда и предлага 98 квадратни метра застроена площ. Разпределението е практично. Имаме антре, просторна дневна с кухненски бокс, в допълнение прекрасна тераса, перфектно място за релакс, барбекю или зелена градина. Много добри размери за баня с тоалетна. Това е първата спалня, много светла, с източно изложение, може би детската, и втората родителска спалня с излъз на балкон с южно изложение. Към апартамента има и мазе. Общата площ на имота е около 150 квадратни метра. Цената е 300 000 евро. Има възможност и за закупуване на подземен гараж с 2 паркоместа. 55 000 евро. Имот, който съчетава простор, комфорт и престиж.